има счупен пръст на служител на МВР, има няколко души с оказана медицинска помощ, има още 20, които имат натъртвания, за които не са си вадили медицински. По отношение на срещата от първенството Литек Левски, на основание член 28, алинея първа, за напускане на терена от отбора на ПФК Литекс, довело до прекратяване на срещата, дисциплинарната комисия налага наказание на Литекс с изваждане от състава на А група и имуществена санкция в размер на 20 000 лева. За напускането на терена по разпореждане на изпълнителния директор Трифон Попов налагаме глоба в размер на 15 000 лева. И тъй като напускането на терена и прекратяването на срещата е станало не по вина на състезателите, а по разпореждане на служебно лице на клуба, на самите състезатели не налагаме санкции. По същия повод, за хвърленият камък, с който е ударен делегата, има причинено телесна повреда, на Левски налагаме санкцията игра на закрити врати за една среща, т.е. без публика.